Ajde, sve tu. Ajde da se... Ajde. Така се дойде на Узало, sve tu naprosto. Ede, svate, ne si li to volim? Ede, bogачи, печено прасети караме. Трябва да сте доволни. Да сте живи и здрави. Ама и момата ќе земеме, и момата! И момата ќе земеме, всички ќе земеме. Само кажето да ядеш свата. Момата ќе земеме. Айде, свате, да завъртим шишената. Жените нека си взят рано. Леле, каква умара, дали това са напили бил. Виж, свато. Айде. Айде, живи, и вие не свате ка себе. Как ще работите? Така, живи трябва да сте. Виж, що заедно нека. Ние сме добре. Айде, свате. Тази година се роди и цареница. Дивно, всичко се роди. Бре! Мамо, всички 10 години. Айде сега, Айде, слагате начата. Айде, слагате парите. Сега да не видите свата, що прави. Мале, много. Хайде от нас малко повече. Живи здрави, хайде от нас малко. Бог на помощ ви да направи. Хайде от секретарите хръбчето. Хайде да сака сметли и берете сви. Така. Живи здрави, Господи да слава. Девечето е смаки и свещава да водиш. Айде, Невесто. Дай, направите я вие. Айде, свато ли да се чупне, моните ли да ги се оправя? Ами, свато есен дойде, ние трябва да караме булката на пазаро и вземем нещо дрехи. Свато, що трябва? Ама ни сляди и работи. Трябва жили да се оправи. Айде, свате, земните скача от паничката. Айде, разгове. Ти не даваш от вида, свате, напили носи от видото. Да виж какво вино сте напили. Свате, да те благ още, да те изчепен. Подобри хора, защо? Много ни армица, честно. Нека да е така. Не се слуша лоши думи, да? Имате ли още и имате? Айде, че трябва да си бегаме. Трябва да си ходим. Айде, дето да сбине тук, дето и тогава. Айде.
Идете на Ударя да се знае за кана. Санчево, я воня, я наука да знае. Айде. Рано да дойде. Малко далече, ако закъснете да почекате. Айде.